На видео ли си? Да, бе, да. Снимай. Ай, ще упрел някой камък, ще скъса да те бав. Гея да тева. Така. Нагласи си аванс. Каза, че тук ще удари, тук удари. Голям. Нагласи си аванс. Има там. Тежко идва, тежко. Голям. Как се кефи. Еба! За да рита да го я. Рита! То се е голямо. Аз умалях, бе. Не умах. И ти гледай, снимаш. Гледам, ти гледай какво правиш. Това е голямо видео, аз гледам го, брат. Голям. Крокодил. Това е костенурка. Сега съм да снимал тебе вече. Абе не е много голям, се дърпа. Дърпа се. Екичко. Така вземем въздух един път. Бъркай му, брат, бъркай му. Чакай, той е готов. Какво да го бъркам? Трябва да го прикараш. Вече тежи. Ето го крокодилчето. Да го спира. Ето го крокодилчето. Я виж тук майсторчето. Ето го и майсторчето. Майсторчето. Ето го. Да се поправи. Прасенцето на батко. Иш. Спаси ми един шаран.